И здравейте, приятели от YouTube! Аз съм Алекс. И сега правя кандидатура за Ghostcraft. Така мисля, че се казваше сервера. Така кандидатура, в принцип, ползвам за доста сервери, но всъщност съм ползвал само за един сервер. Това беше Hypercraft, но вече не работи. И затова вече ще ползвам за Ghostcraft и нека преминем към кандидатурата ми. Значи това там няколко стройки съм си направил. Няма влизане, затова си пробих пипчица. Така малко за красота го направих само. Така две фермички за моркови и за пшеница. Тук конюшнята и за почнати. Това тук малко прилича от това на сакадана, ама няма голяма идея. Нищо няма честата. Тихо е, зомби, че ще там мутна. И ето е конюшната. Не съм спала конче. Това е къщичката. 2 хода и 20 хода. Нищо няма в честата. Тук 6 струм нещо такова май беше. Да, 6 струма. Ето. Скоро ще включа един jump map между другото, за да се тегли. Да играете. Че го правя вчера почнах. Това е за Enchanting Chroma. Интересно се получи, според мен. Това тук е куличка е така. Куличка за лега. Само трябваше да изсложи стълбички. Но за декорация пак става. Не само кула, ама и декорация. Не мога. Тук е голяма ферма отново за пшеница. И тук нещо пак излишно, ама пак се получи хубавичко. Място за енчантинг. Извинявам се, ако чувате грамотейците и такива, ама при мен, нали, в Плевен не е хубаво времето сега. И това е кандидатурата ми и сега искам да отговоря на въпросите. Значи, първо, аз съм на 12 години. Второ, името ми, аз казвам се Александров. Трето, играя от 3 години Minecraft. Четвърто, да, ще снимам в сервера. Пето, ще няма ползвам хакове и такива, обещавам. Играя Minecraft от 2 години, скоро от 3. Всъщност не скоро, след 3-4 месеца. И играя още, освен Minecraft, играя още игри. Дизайнер съм също. Скоро от 2 месеца дизайнер. Това беше от моята кратка кандидатурка. И това е